Днес ще говорим за един много специален текст за мен. В нашия живот имаме нужда от котва. Нали знаете каква е котвата? Котвата е това нещо, което се спуска от кораба и се закачва за нещо много здраво в дъното. И горе каквато и буря да дойде, какъвто и ураган да дойде, дори лодката да тръгне да се разпада, тая котва държи и не оставя. А до сега говорихме в книгата Еврей. Ще ви помоля да отворите на книгата Еврей, глава 6, докато търсите да ви припомня за какво говорихме. Авторът предупреждава, че има хора с фалшива вяра. Има хора, които начинът им на живот не отговаря на приказките, които говорят. Едно говори само за Бог, живота му показва друго. И автора казва, за такива хора може да се стигне до момент, в който покаянието просто да ни им идва отвътре, да се покаят, въобще да ни им пука за това, че нараняват Господа. И това са хора, които ги е страх от пъкала, но нямат желание да живеят живот по Бога. До такава степен са закоравели. И това е, което казва автора. И накрая разбираме, че спасението не е решение, както пеем тук, аз се реших да следвам Господа. Спасението е новорождение. Нов човек. Дарена ти е нова същност, нова идентичност. Ти вече си дете на Бога. И това спасение, тая нова същност, ти не можеш да се придобиеш, ти не можеш да се изискаш. Тя ти се дава от Бог. Цялото ни спасение е Божие дело. За да можем ти и аз да възлюбим Господа, ние трябва да сме ново създание. Не можем иначе. Цялото ни естество крещи против Неговия закон. Та, в този ред на мисли, нека да се изправим в положение към Божието Слово. Ако не сте намерили текста, го има, глава 6, ще прочетем от стих 11 до 20. И желаем всеки от вас да показва същото усърдие за пълна увереност в надеждата до край. Да не бъдете лениви, а да подражавате на онези, които чрез вяра и устояване наследяват обещаните благословения. Защото когато Бог даваше обещание на Авраам, понеже нямаше никого по-голям в когото да се закълне, закле се в себе си и каза: наистина ще те благословя премного и ще те умножа и преумножа. И така Авраам като устоя, получи обещаното. Защото както човеците се кълнат в някого по-голям от тях и клетвата дадена в потвърждение на думата слага край на всеки спор между тях, така и Бог като искаше да покаже по-пълно на наследниците на обещанието, че намерението му е неизменимо, си послужи с клетва. Така че чрез две неизменими неща, в които не е възможно за Бога да лъже, да имаме голямо насърчение ние, които сме прибегнали да се държим за поставената пред нас надежда, която имаме за душата като здрава и непоколебима котва, която прониква в това, което е вътре зад завесата, където Исус, като предтеча, влезе за нас и стана първосвещеник довека, според Мелхиседековият чин. Може да седните, мили братя и сестри. Ако обърнахте внимание на текста, той е много специален поради няколко причини. Обърнете внимание на стих 17. И така Бог като искаше да покаже по-пълно на наследниците обещанието. По принцип света, в който живеем, на нас не ни се дават уверения за определени неща. Никой шеф на работното ти място няма да ти каже, никога няма да те уволня. Казва ти, абе, ти работи и ще видим. Много често в някои църкви
Бог е представен като един, който ти казва прави, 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 прави и накрая ще видим дали си направил достатъчно. И ти живееш в една несигурност, една неувереност. И връзката ти с Бога не е реална. Връзката ти с Бог не е основана на Божията любов, връзката ти с Бог е основана на това, че Бог ти е шеф. И всеки даден момент той може да се разлюти, той може да фане пръчката, той може да те уволни. И нямаш увереност. Да, но това не е Богът, който Библията говори. Чуйте този прекрасен стих. Това е страшно дълбок, съкровен стих, който казва, че Божието желание е ти да имаш пълна увереност в това, към което те е призвал. Нищо да не те притеснява. Да можеш с цяло сърце напълно да се отпуснеш в Неговите ръце, да ходиш в Неговия път и да бъдеш за благословение, а не постоянно да се притесняваш. Страхотно обещание. Второто нещо, на което искам да обърна внимание преди да започнем е, че този текст е за определена група хора. Той не е универсален за всички хора. Стих 18 ни казва, кои трябва да имат голямо насърчение. Ние, които сме прибегнали да се държиме за поставената пред нас надежда. Тук думата прибегнали е думата бежанец, глагол. На гръцки, на български няма такъв глагол. Има прибягване, да, избягваш от едно място и отиваш на друго. Това са хората, на които Святия Дух им е открил, че тук работата не е хубава. Тук аз не мога да живея такъв живот. Тук е на умиране и аз прибягвам като бежанец, отивам на друго място при Господа. И текстът е за тая група. Надявам се това да сме всеки един от нас. Факта, че ние сме в църква, е, че ние сме избягали от влиянието на света и сме отишли при една надежда, която е толкова здрава, че е котва. И котва, ще видим, не е надолу, ами котва нагоре. Но това ще обърне внимание следващия път. Да, този текст ни дава една невероятна надежда. Християнинът е човек и това е един единствен път е описан по този начин в Библията. Човек, който е прибегнал като бежанец при Господа за помощ. Оттам в Библията, ако обърнете внимание Стария Завет, Бог казва никога да не пренебрегваш бежанеца. Ама никога. Какъвто и да е, каквото и да е. Някои от нас пренебрегваме в неизпълнение на Божието Слово. Като не осъзнаваме, че всъщност нашето естество като християни е на бежанец, който е избягал от опасно място и е отишъл при Господа. Имаме такава песен. Скрий се, душо моя, скрий в Христа, там ти е покоя, там и радостта. Това е основата на нашата вяра. Но за да стигнем до там, трябва да обърнем внимание на няколко от стиховете, които прочетахме. Стих 11, автора казва, желаем всеки от вас да показва същото усърдие за пълна увереност в надеждата до края. Обърнете внимание, какви богати думи. Усърдие, пълна увереност, надежда до края. Тоест, възможно е ти като християнин да не живееш в съмнение относно връзката си с Бога. Това, което съм учил в семинарията е, че до времето на реформацията никой човек по това време в църквата не е можел да каже дали има здрава връзка с Бог, дали има правилни взаимоотношения с Бог, защото всичко е било основано на твоето действие, на твоите дела, на твоето представяне в живота на църквата и в живота в обществото. До момента, в който един монах, Мартин Лутер, прочита, че праведният ще живее чрез вяра. И изведнъж той каза, моята праведност не са моите дела, защото аз много добре знам какви са и ние му знаем автобиографията. Той ден и нощ е ревял, че нищо не става от него. Че той не е достоен пред Бога. Постоянно е изпитвал страх от Бога.
И в своя си коментар към Римляни, където той намира този пасаж, и Павел казва, праведният чрез вяра ще живее, Мартин Лутер казва, за първи път душата ми бе обляна с една топла, прекрасна светлина на Божието Слово и аз за първи път живота си намерих мир. Възможно е да имаш увереност в Господа. Възможно е да знаеш, че си оправдан. Възможно е, автора казва, желаем всеки от вас да има тая увереност. Самото Слово го желая. Тук накрая ще видим, че сам Господ го желая това нещо. И прави всичко възможно, принизява се до уникални низини, за да може на тебе и на мене, наследниците на обещанието, да не бъде дадена една увереност, че каквото и да става, тая котва няма да се мръдне. Твоя кораб няма да потъне. Защо? Защото си прибегнал при Господа, като беженец. И желаем всеки от вас да показва същото усърдие за пълна увереност в надеждата до края и казва да не бъдете лениви. И противоположното на лениви кое е? Да подражавате на онези, които чрез вяра и устояване наследяват обещанията. Не вземат, не получават, наследяват. Твоята и моята идентичност като християни е Божие дете. Ние нищо не можем да изработим. Нашия коефициент на полезно действие спрямо Бог е на минус, не е на нула. Ние наследяваме обещанията. И труда, който правим е вяра и устояване. Друг труд няма. Няма друго дело, с което ние да се докажем пред Бог, че заслужаваме Неговото благословение. И автора, за да ни покаже, защото той казва, нека да подражаваме на онези, които чрез вяра и устояване. И ти веднага си кажеш, ми кои са тия, които чрез вяра и устояване? Веднага автора казва следващо, защото, дава ни пример, защото Бог, когато Бог даваше обещание на Авраам, понеже нямаше никого по-голям, в когото да се закълне, заклесе в себе си, като каза, наистина ще те благословя премного и ще те умножа и преумножа. И така Авраам, като прояви търпение до край, на това нещо ние трябваше да подражаваме, получи обещаното. И въпросът, който може би трябва да се зададем и е важно, защото той обосновава нашето устояване във вярата, на Аврамовото устояване на вярата, нашето получаване на блаженната надежда, на това, което Авраам получи, кое е това нещо, за което става въпрос? Някои хора си казват, ами в 12 глава на Битие се казва, че Авраам повярва и Господ му го вмени за правда. Следователно става въпрос за Исак. Нали, когато Бог му казва, ще те благословя. Други казват, в 17 глава на Битие Господ му дава пак същото обещание и дори за да му покаже обещанието му казва, променям ти името. От Авраам, такъв, който си издигнат или висок отец на един народ, аз ще направя Авраам с двойно А. Отец на множества. И казва, защото чрез тебе ще се благословят всички народите. И изведнъж Господ отваря една вратичка, че не е само за един народ, ами чрез този човек ще се благословят всички народи. Обаче, това не е и този текст, където казва, че ще се закълне в него. Това е текстът в Битие, 22 глава. И това е един много важен текст, който аз искам да го прочетем. Това е в момента, в който Господ казва на Авраам, Аврааме, взимаш единствения си син, обещания си син, единствения син, който имаш, и го принасяш в жертва към мене. И Авраам тръгва, и знаем историята, тръгва, понечва с ножа да убие Исак в това време. Господния ангел му казва, спри, пощади момчето. И Авраам повдигна очи и видя овена, който след това принесе в жертва. И чуйте какво е Божието обещание към Авраам. В себе си се заклевам, казва Господ, че понеже си направил това нещо и не пожали сина си, единствения си син,
ще те благословя премного, ще умножа и преумножа потомството ти, като небесните звезди и като пясъка на морския бряг. И потомството ти ще завладее портата на неприятелите си, и в твоето потомство ще се благословят всички народи на земята. Какво означава в твоето потомство ще се благословят всички народи на земята? Задавали сте с този въпрос някога? Имаме евреи, които са Нобелови лауреати. Имаме евреи, които днеска Израел е една от водещата нация по отношение на медицински иновации. Там се лекуват болести, които на други места ги е страх да ги споменат, че имат. Това ли е начина, по който става това нещо? Има доста финансисти, които са такива. Ние знаем в България конспирациите, какво става. Всичкото зло идва от тях, обаче Бог казва, че има благословение чрез потомството на Авраам. За това ли говори Бог? Че от еврейския народ ще дойде цялото благословение на света. Едно от хубавите неща, когато се чете Библията, е не толкова да разчиташ на коментари, колкото да разчиташ на самото слово да тълкува себе си. Има една цяла книга в Новия Завет, която е основана на Битие 22 глава. Книгата Галатяни. И апостол Павел там описва точно тая част, дава отговор точно на този въпрос. Кое е това потомство, чрез което ще се благослови Авраам? Стих 16, Галатяни 3 глава. А обещанията от 22 глава се дадоха на Авраам и на неговия потомък единствено число. Не казва и на потомците, като на мнозина, но като на един. И на твоя потомък, който е Христос. Което ни казва авторът, че от народа Израел ще произлезе един, който Бог го дава, за да бъде за благословение на целия свят. Исус Христос е евреин. Той е произлязъл от еврейския род. В него ние всички имаме благословение. Това е много важно да го осъзнаем, мили брати и сестри. В него всички сме благословени. Наскоро срещнахме с едни хора, които имат еврейски корени и си говорихме, нали, очакват всеобщото, али не всеобщото, но голяма част от мнението на българите е лошо към евреите. Така тръгнаха да подпитват какво е моето мнение. И аз им казвам, всичко, което съм аз го дължа на един евреин. На моя Спасител и Господ Исус Христос. Това ни казва и самия текст. И така Авраам, като прояви търпение до край, получи обещаното. Обаче въпросът, който си задаваме е, кое е това обещаното, което Авраам получи? Очевидно е, че не е Исак. Исак вече се беше родил. Кое е това, което е обещаното? Апостол Павел ни каза, обещаното е Исус Христос, което означава, че 2000 години след като Бог даде обещанието на Авраам, това обещание се изпълни в Исус Христос. Не знам дали можем да поберем тия неща. Аз като се подготвях, беше ми трудно да асимилирам всичко това. Авраам получи обещанието, че ще бъде благословен и премного благословен и че в него ще се благослови целия свят във времето на идването на нашия Господ и Спасител Исус Христос 2000 години след това. През това време еврейския народ мина 5 пленничества. Беше пленен от Египет, беше пленен от Вавилон, Персия, Гърция, Рим. 2 пъти ги разпръснаха по различните места. И накрая, 20 века по-късно, Авраам получи обещанието си от Господа. Някой ще каже, ама това е доста странно.
Бог като обещава и Авраам го получава, Авраам не може да го получи на, на момента. Чуйте в Новия Завет как Исус тълкува своето си идване по отношение на Авраам. Имаше една дискусия, Иоанна 8 глава, Исус казва: баща ви Авраам ликуваше, че ще види моя ден, видя го и се възрадва. В момента, в който Господ възстанови или спаси Исак и даде овена на Авраам, Господ му даде едно откровение, че това ще е начина, по който ще дойде спасението на хората. И баща ви Авраам ликуваше, че ще види моя ден, и като го видя, и се възрадва. Но това, което автора ни казва е, призива, спомняте ли си какъв беше? Желаем всеки от вас да показва същото усърдие за пълна увереност, надеждата до край, да не бъдете лениви, а да подражавате на онези, които чрез вяра и устояване наследяват обещанията. И стих 15 казва: и така Авраам, като прояви търпение, което ние трябва да проявим, получи обещаното. С две думи, основното нещо на християнството е устояване. Устояване във вярата. Устояване в Христос. И тая сутрин няма да говорим толкова за верността и устояването на Авраам, а ще говорим за причината Авраам да остане верен. Защото призива, който ние имаме, е по същия начин, както Авраам остана верен, така и ние да останем верни на Бог. Причината Авраам да остане верен на Бог беше, защото Бог му даде обещание. Причината ти и аз да останем верни на Бог е, защото Бог ни е дал на тебе и на мене едно велико обещание. Само за кратко да опишем историята. Авраам е бездетен. В една култура да нямаш дете е бил най-големия срам, позор, няма кой да те наследи. И сина е бил все едно злато, на ръце са го носили. И Авраам няма син. И Бог му казва: ще имаш. И Авраам казва: Господи, ето имам един Елиазар от Дамаск. Той ще ме наследи. Бог казва: не, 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 от тебе ще имаш син. Авраам и Сара пробваха по-човешки да си направят дете, Исмаил. Бог каза: няма да е Исмаил. От Сара ще дойде. И Сара, спомняте, се засмя, че кой знае какво си казва, като се гледам, пък като го гледам мъжа ми, какво дете ще дойде, какво ще стане. Бог казва: няма да се смееш. И накрая, за да й го покаже, кръсти името смях. Исак. Че всеки път, като каже Исак, да си спомни реакцията, когато Господ ти даде обещанието. И Исак е вече на 20 години, ни казва текста. Исак расте. Мъж, наследник ще бъде. Авраам дава мило и драго. Исмаил и майката вече са изгонени, не изоставени от Бог, но изгонени от Авраам и Сара. И е само Исак. И изведнъж Господ идва и му казва: Аврааме, взимаш си единствения син. Единородния син. Искам да ми го принесеш в жертва. Авраам е на 120 години. Ако преди се е съмнявал, че може да произведе наследник на 100 години, сега сигурно съмнението му е още по-голямо. Изведнъж Господ му казва: трябва да го принесеш. Някои от нас може би си казват: мале, Авраам сигурно е луднал, само че не е текста, който филма, да, филмите казват, че Авраам е луднал, крещи, вика Сара си, скуби косите и тия работи, но четейки библейския текст, ние виждаме, че Авраам приема нещата много спокойни, което е много странно за тебе и за мен. Авраам стана рано сутринта, взе дърва, взе нарък съчки, с двама слуги тръгнаха към планината. И думите, които използваше към слугите, беше: останете тук, ние с сина ми ще идем на върха да се поклониме и ще се върнем, множествено число. И по пътя Исак казва: татко, къде е жертвата? Отговор на Авраам, спомняте ли си какъв беше? Господ ще промисли за жертвата. С две думи: не знам, но вярвам в него, че той ще промисли.
И накрая се връща с Исак и се връща с всичко. Книгата Евреи 11 глава дава коментар върху тази ситуация. Толкова е прекрасно Словото да дава коментар върху Словото. 11 глава, 17 стих казва: с вяра Аврам, когато го изпитваше Бог, принесе Исак в жертва. Да, онзи, който беше получил обещанията, принасяше единородния си син. Онзи, за когото бе казано: по Исак ще се наименува твоето потомство. Представете ли си, Аврам казва: това ми е златото, от него ще тръгне благословението на света. Един изведнъж Бог казва: принеси го в жертва. Текстът обаче казва, че Аврам е имал вяра в Божието обещание. Чуйте как продължава. Като разсъди, че Бог може да възкресява и от мъртвите, откъдето и по един начин на възкресение го получи обратно. Тоест, в ума на Авраам е било: Господ ми дари обещание, че чрез Исак ще се продължи моя род и ще се благослови света. Господ сега ми казва да принеса Исак в жертва. Но Бог не лъже. До сега Бог не се е оказал неверен в своето си обещание към мене. Аз трябва да се подчина на Бог, а той остава верен. Ако трябва, ще принеса Исак в жертва, но Господ, понеже е верен на обещанието си, ще възкреси Исак от мъртвите. Невероятна вяра. И това автора на Евреи казва: това трябва да е твоя живот. Вяра и търпение към Господа. И от този момент Авраам живее още 25 години. Нито един път вече Бог не го изпита. Той живее един спокоен живот, облегнал се изцяло на Божиите обещания. И живее един блажен живот до края. Та до тук автора на Евреи казва: причината ние, ти и аз, да можем да сме верни на Бог до края, е точно същата причина, която Аврам имаше. Че Бог е верен. И второто важно нещо е, че Бог се заклева. Тук идва интересната част в текста. Обърнете внимание на текста, какво казва. Защото когато Бог дава обещание на Аврам, понеже нямаше никого по-голям, в когото да се закълне, закле се в себе си. Защо Бог трябваше да се закълне в себе си? Не знам в днешно време дали хората са кълнат. Едно време, като бяхме малки, заклевам се в баща ми и майка ми, той дете казваме така. Не знам дали днешно време го има това нещо. Библията казва, когато се кълнеш, да не се кълнеш доброволно. Единственият момент, когато можеш да кълнеш, е когато истинността ти е подставена под въпрос. Затова като отидат в съдове, в съд, хората се кълнат, че ще кажат истината и само истината, и ако не кажат истината, ще има проблеми с държавата. Защо Бог дава обещания изобщо в Библията? Че тук виждаме, не само Бог дава обещания, ми Бог се кълне, че това обещание ще бъде изпълнено. Да не би Бог да иска да се обвърже. Аз съм виждал хора, които обещават нещо, след това малко така тръгват да не го изпълняват, ма си казват: уф, аз обещах, дай да го направя. Това ли е Божият менталитет? Дава обещание да не би после да вземе да се обърне. Да не би пък, ако Бог не даде обещание, то няма да се случи. Библейските обещания не са дадени за Бог, а са дадени за тебе и за мене. Да имаме уверение, а не толкова да задължаваме Бог. Да имаме уверение в Неговите обещания. Тоест, Бог ще извърши делото си при всички случаи. И да даде обещание, и да не даде обещание. И Неговото дело винаги ще бъде за Негова слава. Точка.
Но поради голямата си милост, Бог избира човешкия език и човешката писменост да ни даде обещанията си и текста дори казва още повече да се закълне, че това обещание наистина ще се изпълни. Защо? За да имаме увереност в Бога с нашите малки човешки умове. Вижте стих 16 какво казва. Защото както човеците се кълнат в някого по-голям от тях и клетвата, дадена в потвърждение на думата, слага край на всеки спор между тях. Примерно, ако с сестра Мария спорим за нещо, и тя ми казва, аз казвам, не ти вярвам. И тя ми казва, аз казвам, не може да бъде. И тя ако ми каже, абе, кълна се в гроба на майка ми, че е така, аз за мене вече е вярно. Защо? Защото ако аз кажа, пак не е вярно, аз вече не поставям под съмнение това, което сестра Мария казва, аз поставям под съмнение нейната майка. Това е смисъла на клетвата. И Бог казва, нашия живот като християни е нагоре и надолу. И има възможност някой от нас да тръгнат само надолу, до степен, че няма да могат да искат да се покаят. И Бог прави всичко възможно да увери тебе и мене, които сме прибегнали за убежище при Господа, да ни увери, че това прибягване, колкото и да е трудно, каквито и гонения да има, каквито и проблеми да има, Бог ще остане верен. И Бог слиза до твоето и моето ниво. Осъзнаваме ли го това? Бог, който е създал цялата вселена, който контролира цялата история от начало до край, знае кое, как, по какъв начин ще бъде и го контролира да бъде, изведнъж на тебе и на мене дребният решава да се закълне. Като разбираме, че клетвата си е чисто човешко нещо, защото ние не си вярваме един на друг. И Бог каза, окей, за да ти дам увереност във вярата, аз ще сяза на твоето ниво. Аз ще се закълна. Защото както човеците се вкълнат някого по-голям от тях и клетвата дадена в потвърждение на думата слага край на всеки спор помежду си, стих 13 казва, когато Бог даде обещание на Авраам, понеже нямаше никого в по-голям, в който да се закълне, закле се в себе си, като каза, наистина ще те благословя премного и ще те умножа и преумножа. Бог се унизява, за да може ти и аз да имаме увереност. И обърнете внимание, Бог не се закле в архангел Михаил. Ако те излъжа, архангел Михаил да умре. Ако те излъжа, архангел Гавриил да умре. Ако те излъжа, небето да изчезне. Не. Ако те излъжа, аз да умра. Ако те излъжа, аз да изчезна. Затова, мили брати и сестри, в момента, в който ние сложим утехата си в някой друг посредник, във връзката ни с Бога, освен в Исус Христос, ние се подиграваме на момента, в който Господ се унизява, за да може да ни даде най-голямата увереност в живота. Бог казва, нямаш нужда от друг посредник. Аз ти давам клетва, че няма да те оставя. Че каквото и да става в живота ти, аз ще бъда верен завинаги за тебе. И така Бог, като искаше да покаже, обърнете внимание, какво Бог иска да покаже на тебе и на мене. По-пълно на наследниците на обещанието, че намерението му е неизменимо. Си послужи с клетва. Господ днес иска да те увери на 100%, че пътя, който си поел, вярата, която имаш, изповядването на греховете, четенето на Словото, общуването с братя и сестри, ходенето на църква, израстването в Господа, не е напразно. Господ се заклева. Господ иска да ти покаже по-пълно. Един вид, Бог си смучи пръстите. Бог казва, при мене намерението ми винаги ще се случи. Дал съм обещание, ама тия хора и на обещанието не вярват. Затова Бог казва, аз ще сяза на тяхното ниво на обещание. И ще се закълна.
Ако аз не съм верен, да те опазя до край. Да умра. Проклет да бъда. Представете ли си каква любов Господ показва към всеки един от нас? С една единствена цел. Ти и аз, които сме наследници на обещанието, да имаме пълна увереност в това обещание, че Господ няма да ни остави. На тебе и на мен е малкият. Богът, който е създал цялата вселена, е готов да сложи авторитета си, същността си на линия, за да ти докаже, че няма да ти изтърбуши. Като се заклева. Както човеците правят, добре, и аз така ще направя. Щом не ми вярваш на обещанията, не ми вярваш на словото, давам ти обещание. Ако се изметна, да ме няма. Ако се изметна, да бъда проклет. Това, мили брати и сестри, една невероятна котва в твоя и в моя християнски живот. Бог не само го има. Бог дава обещание. Но за да имаме, много интересна фраза, по-пълно обещание, увереност в обещанието, той вместо да се издига, се принизява на твоето и на моето ниво. И казва, окей, като човеци ще бъдем. Ако се изложа, ако те изоставя, да бъда проклет. И много важно да направим разликата. Много хора казват, че християнството манипулира. Хората да бъдат по-смирени, да бъдат по-меки, да бъдат по-такива, да могат лесно да се управляват. Четейки обаче Библията, Бог не ни манипулира, Бог ни уверява. Стой верен за мен. Устоявай истината. Делото на вярата нека да върви в тебе. Обичта към светиите. Службата към светиите. Изграждането, общението с мене. Уверявам те, нищо от тези неща не е напразно. Не е манипулация, а е уверяване да продължим в този път. Защо? Бог не иска ти и аз да живеем в съмнение спрямо нашата връзка с Него. Понякога се прокрадват и ни такива моменти, които никой не знае как му е връзката с Господа и всеки се мъчи да скромничи, че аз откъде раздам каква ми е връзката с Господа. Той Бог знае. Напротив, тук текстът ти казва, Господ иска да имаш увереност във връзката ти с Него. За тая цел Той се принизява, за да може ти да имаш тая увереност. Пак ви казах, преди реформацията никой не е можел да каже относно връзката си с Бог. Здрава ли е, слаба ли е, каква е. Чувства ли близко Бог или не го чувства. Те правят каквото трябва да правят и оттам нататък Бог решава. Само, че Библията говори друго. Ти чрез вяра си спасен. И вяра в какво? Че Божия син дойде, умря за те, понесе твоя грях върху себе си, живя живота, който ти не можеше да живееш, умря смъртта, с която ти трябваше да умреш, и възкръсна, като показа първо, че е достоен да носи греха ти и е праведен да може да ти изкупи. И там идва нашата увереност в Бога. Тя не е в нашите дела. Нашето КПД е на нула. Ако не, изобщо да го няма. Много често нашата връзка с Бог, за жалост, е превърната в това. Ти правиш нещо за Бог, а ако не го правиш, Бог ще те накаже. Или пък ти правиш неща, за да имаш очи да искаш от Бог. Или пък
Бог ти е дал благословение и ти си го откупваш. Той ти е дал пълна чиния с благодат, ти я взимаш, обаче празна чиния не се връща и тръгваш и ти да я пълниш с твоите дела, ще кажеш, че можеш да заслужиш нещо от Бог. Това е менталитет на Бог ми е шеф. Обаче Библията не говори така. Исус казва, не ви наричам вече слуги, а ви наричам приятели, защото аз ви споделям тайните на Божието царство. Ти и аз знаем как е спасението, как става. Ние знаем как е сътворен света, ние знаем кой е Бог, знаем Неговата същност, знаем всичко за Него. Когато християнина прави нещо, той го прави, защото е ново създание. Неговото естество, неговата природа е изцяло променена. Той го прави от радост и любов към Бога. Не от задължение, не от страх, не от това да имам очички после да искам от Бог. В християнството няма страх. Знаете ли защо? Защото съвършенната любов пропъжда страха. Когато съзнаеш, че Бог те е възлюбил и ти не трябва да му се доказваш, ти започваш да му служиш от любов. Много пъти съм давал този пример. Ако аз тръгна да правя добри неща към моята съпруга, за да не се разведем, нашия брак е свършил. Той няма да е основан на любов. Той ще е основан на страх. Аз ще правя неща, за да имам очички, да я питам, когато искам да си купя нещо. Нали, семейно решение трябва да се вземе. Аз ще правя неща, за да не ми се сърди. Аз ще правя неща, за да не ме изоставя. Това е живот на страх. Моята съпруга няма да ми е съпруга, тя ще ми е шеф. Но ако аз съм уверен в нейната любов, аз няма да имам абсолютно никакъв проблем да лудна по нея, като върша добри дела, които да я носят радост и надежда и утеха. Да има увереност и да има радост в живота си. Ние служим на Бог, защото сме Божии деца. Наследници на благословение. Това е причината. И Бог иска, защото нека си признаем, и аз изпадам в това, и вие изпадате в това. Много често ние започваме да вършим нещата от задължение спрямо Бог. Сега, ако не го направя, нещо лошо ще ми се случи. Сега, ако не го направя, после как ще се моля на Бог да искам нещо от Него. И знаете ли какво става в този случай? Без да искам, аз започвам да охладнявам. Изведнъж времето да чета Библията става по-нежелано. Да карам колело става по-желано. Телевизия да гледам става по-желано. Да ида на двора става по-желано. И какви ли не неща стават по-желани от вас. Защо? Защото аз съм тръгнал на път да изгубвам увереността си в Господа. И благодаря на Бога, че това са кратки епизоди. И Бог, знаеки нашето естество, нашата същност, иска да покаже в по-голяма степен своето си намерение към тебе и към мене, че то не е алабала, че то е наистина си послужи с клетва. Ако те издъня, да ме няма. Ако не извърша това, което съм обещал, да ме няма в живота ти. Бог иска да имаме една пълна увереност в Него. Една пълна котва в живота си. Когато Библията казва, изработвайте спасението със страх и трепет, защото това е Божията воля и да го желаете, да го искате, тук не става просто да отработваш спасението си, а да украсяваш това, което Бог ти е дал. Украсявайте спасението си с добри дела, казва Словото.
Бог ти е дал нещо свято, прекрасно, невероятно. Украси го. Бог ми е дал съпруга. Украсявам я. Грижа се за нея. Не от задължение, не от страх, а от почет към Господа. Това трябва да е връзката ни с Него. Когато си в съмнение с връзката ти с Бога, когато нямаш увереност във връзката ти с Бога, основната дума е трябва. Аз трябва да правя това, трябва да правя това, трябва да правя това, трябва да правя това. И това обикновено се превръща в фанатизъм, защото ти си изгубил смисъла, целта на живота си и правиш всяко нещо два пъти повече, три пъти повече, четири пъти повече, защото си изгубил ядката на това, което ти е дадено. И ти си мислиш, че трябва да го спечелиш. Обаче, ако нямаш съмнение във връзката си с Бога, защото връзката ни с Бог е основана на, автора след малко ще каже, на две неща, които са неизменими. Божието обещание и Божията клетва. Не мога да се изменят тия неща, защото Бог не лъже. Когато ти имаш мир в тези неща, че не можеш да добавиш нищо към спасението си, освен да го украсяваш, киснейки в Неговата радост и в Неговата благодат, и да помагаш, и да се грижиш, и да си за благословение, и да си за радост на Господа и на всичките. Ако го правим това с утехата, че Господ е с нас, ние сме, имаме котва. Нищо не може да не мръдне. Аз осъзнавам, че два пъти повече, ако го направя, от това, което правя, няма. Господ ме е възлюбил. Точка. Когато съм бил най-зле, Той е дал сина си да умре за мен. С какво повече аз мога да възлюбя Господа? С какво повече мога да го накарам да ме възлюби? Ма Той даде сина си, апостол Павел казва, нищо не може да ти отдели от Божията любов. Защо? Той даде сина си, най-скъпото си за тебе, когато беше най-окаян. Тая любов не се заслужава. Тази любов се дава. И когато ти си възлюбен и го осъзнаеш, живота ти е радост. В 3 глава на Евреи автора казва, ти влизаш в Божията почивка. Не тръгваш да си изработваш спасението, да се доказваш да това, ами устояваш. Търпиш. Защото знаеш, че има две неща, които са неизменими. Божието обещание и Божията клетва, която е дал към нас. И само прочитаме текста. И така, чрез две неизменими неща, Божието обещание и Божият клетва, в които не е възможно за Бог да лъже, да имаме голямо насърчение ние, които сме бежанци, прибегнали да се държим за поставената пред нас надежда. Скрий се, душо моя, скрий в Христа. Там ти е покоя, там е радостта. Няма друго място. Следващия път текста продължава още по-богато, още по-прекрасно, още по-невероятно нещо. Но нека спрем до тук днеска. Ти знаеш, мили братко и сестро, в кой Бог си повярвал? Уверен ли си, че Той е силен? Това, което си му възложил, живота си, да го опази до последния ден на Исус Христос. Имаш ли тая увереност? Ако я нямаш, текста ни казва, че Бог ти дава две неща. Първото е обещанието си и второто ти казва, понеже както хората не си вярват на обещанията, Господ слиза до нивото на човека и казва, добре, за да осъзнаеш това обещание, заклевам се в себе си, няма по-горен от него, в кой да се закълне. Не в Архангел Михаил, не в Гавриил, не в никой не. Заклевам се в себе си, че ще те благословя изобилно и преизобилно.
И от тук това трябва да ти даде утеха да устояваш ти, който си прибегнал към прибежище, към Исус, към тая надежда, която Бог дава. И да намериш надежда и мир в живота си. Нека Господа ни благослови. Отче святи и праведни, толкова ти благодарим за Твоето чудно слово, за утехата и увереността, която имаме в Тебе. Затова, Господи, че Ти си направил всичко възможно и желаеш да имаме още по-голямо и по-пълно уверение в Твоята милост към нас, в Твоята благост към нас, в Твоето намерение да ни благословиш, че Господи си бил готов да се принизиш, като се заклеваш. Боже, отвори душите ни и сърцата ни, това да не бъде някаква теория, която да научим, а да е нещо, което да навлезе дълбоко вътре в нашите сърца и да произведе, Господи, дела на вяра, основани на любов, а не на страх. И да Ти служим с цяло сърце. И да бъдем, Господи, за благословение. Пък Ти си обещал, че устоявайки своевременно ще получим наградата. Благодарим и Ти, Спасителю. Да бъде слава на името.